събитие, може да се каже кулминационния момент от проекта, който Народно читалище Гоце Делчев 2009 защити и който е свързан с това да направим един как да кажа, микс достатъчно интересен, за да опознаят българите европейския хумор в измеренията, които обичайно не познаваме. Този проект има няколко сегмента, няколко части. В момента ще бъдем свидетели на две от тях. Най-интересната за всички безспорно, това са младежките театрални работилници, които бяха съпроводени с монтаж за снимане на видеоклипове. В втората част, след раздаването на сертификатите, ще имате възможност да видите и една селекция от европейски клипове, тъй като целта на проекта беше да направи познати за българската публика непознати, но много значими имена в европейския хумор в неговите съвременни форми и в неговите исторически форми. В това филмче вие ще можете да видите как се променя всъщност възприятието за смешно през годините от началото на 20 век, откакто има, пък дори от края на 19 ако сме точни, откакто има кино за снимане. И идеята на цялото това нещо е да се създаде една устойчива платформа, на която да се споделят съвременни произведения на хумора, като се надяваме тя да бъде устойчива във времето.